ти вече, с мен да бъде всяка вечер. От умора ме прегръщаш, всяка дума тя превръщаш. И пак 100 000 причини имам, за да не бъдем с теб и тази зима. Забравяйте. И не забравяйте да се абонирате за канала на Пиано Бар Джак и отдолу в описанието ще видите линка, Instagram, Facebook страница и най-важното да го посетят. Очаквайте откриване в края на септември. Всичко може да следите в нашата официална Facebook страница. И не спирайте да слушате хубава българска музика. О, oh, е! Yeah.